Ако е дошло време за риболов, няма значение какво транспортно средство ще използвате. Важното е да стигнете до язовира на време. Здравейте, аз съм Димитър Димитров и това е риболовното време за губене. И този път сменяме модела. Време е да ни тръгне по вода. Ще присъстваме на четвъртото поред годишно състезание по риболов на влачене, което събра 150 лодки на язовир Жребчево в началото на септември. Ще видим как се хваща сом на кльонг на река Дунав и как една оспорвана надпревара край Русе се превърна в истински вадичарски празник. Ще разкрием някои от най-успешните начини за улов на трофейни риби с изкуствени примамки. Ще ви покажем една малка част от впечатляваща колекция от воблери и ще ви разкажем за тях. Разбира се, традицията, че успешният риболов завършва с вкусна храна, ще бъде спазена и в това издание на предаването, посветено на най-популярното хоби. Национално тролинг състезание на язовир Жребчево. Варичарите с моторни лодки постоянно са в челото на класациите, но не по брой уловени риби, а по размери. При тях всичко е голямо. И оборудването, и отношението, и рекордите, които с завидно търпение преследват. За тези хора трудно може да се определи колко време в годината са на риболов и каква част от живота им преминава във водата. Със сигурност е ясно едно. Дават мило и драго за повече излети и повече възможности да слушат шума на двигателя, а не звука на мобилните си телефони. Почти през цялата година тези риболовци са на вода. С изключение на най-тежките студове през зимата, лодките им могат да се видят навсякъде по язовирите в страната. Но едно състезание от 4 години насам ги събира като църковна камбана. През септември специално за тролинг вадичарите Мирослав Николов от Бургас и негови приятели организират национално състезание. Всички, които имат лодки и с тях практикуват влачене с воблери, могат да се включат в надпреварата. Четвъртото издание на турнира събра 150 лодки и повече от 300 риболовци на Жребчево. Цялата страна се събираме, ние затова сме избрали този централен язовир, да може да е удобно за всички да дойдат и да пътуват. И язовира е приятен, има много места за бивак, за настаняване и така нататък. И се получава доста добър празник. Състезанието по тролинг е събитие, което не е за изпускане. Регламентът му е отворен и позволява всеки желаещ да се опита да пребори най-големите имена в този спорт. Защото влаченето е преди всичко вадичарски спорт и постиженията в него се записват с златни букви в риболовните енциклопедии. Знаят го всички участници. Знаят го и организаторите. 2 дена подред всички рибари са събрани на едно място, всеки лъжи, нали, другия, кой хвана повече от другия. И така, и вече повечето рибари го приемат като чест, нали, да победят в това състезание. И после се хвалят цяла година, че те са най-добрите рибари в държавата. Всеки, който иска да стигне до успеха и думата му да се чува като на истински майстор, трябва да докаже, че познава риболова на влачене като 5 пръста на ръката, с която държи и управлението на лодката и въдицата. И с помощта на това познание да хване сом, щука, костур или друг вид хищна риба, далеч надхвърляща стандартите за маломерност, определени от Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури. Да го направи с лодката си и след като улова е претеглен от съдийски екип, да бъде върнат обратно във водата. Хвани и пусни. Това е философията, която важи с пълна сила за всички участници. Така е във всяко състезание по тролинг. Риболов смятан за един от най-скъпите, но и възприеман като хоби, даващо истинска пълноценна почивка с много адреналин. Има страшно много почитатели. Въпросът е, че не всеки може да си го позволи, понеже минимум трябва да имаш лодка и двигател. Всяка лодка и двигател носи със себе си вече въпроса къде ще я съхраняваш, как ще я пренасяш, нали, трябва да имаш малко по-голяма кола и така нататък. Със всяка, колкото става по-голяма лодката, става по-скъпо оборудването покрай нея. Доста хора се опитват и да намерят и средства и време, за да практикуват този вид спорт и това хоби. Разбира се, то си е болест. Както казват, веднъж намокриш ли се дупито, оттам нататък няма изсъхване. Метафората е повече от подходяща, когато става въпрос за тролинг риболов.
Веднъж да закачиш на въдицата сом или друг вид хищна риба, това променя мирогледа и на най-заклетия риболовец от брега. Тук на тези състезания имаме няколко пред нас хванати няколко доста големи сома и преживяването е доста силно. След като приключат с риболова, хората направо им треперят ръцете от силния адреналин. Дали ще имаме такава слука? Ще разберете, ако останете с предаването "Време за губене", защото ще търсим трофейни сомове и на още едно специално място – територия, където се практикува интересен риболов с звук и стръв във водата. Риболов на сом с кльонк на състезание край Русе. Сомът е най-големия сладководен обитател и улавянето му с кльонк винаги е достойно за споделяне. Човек трябва да разбира от тази работа. А колегите Галя Пенчева и Николай Лазаров от Русе наистина знаят какво е кльонк и как се лови с него. Ето и техния специален репортаж. Атракция във водите на Дунав край Русе. 16 екипажа се впуснаха в надпревара за най-добър улов на сом. Състезанието се организира за втора поредна година от русенския клуб Матч Тим. Риболовът на кльонк е специфичен и изключително труден. Двудневният турнир Майстор на река Дунав събра най-запалените риболовци, практикуващи с този специфичен уред. Всъщност кльонкът е инструмент, който при потапянето и изваждането от водата издава звук и привлича единствено големи сомове. За добрата слука обаче се изисква майстор лък, а времето не винаги е подходящо. По време на състезанието силният вятър не помогна особено на участниците. Проблема е, че течението те води надолу, а вятъра променя посоката ти и въдиците стоят в едната страна, много настрани и шансът да схване риба е много малък. Трябва да се търсят по-тихи места и те хората знаят да кльонкат, обаче на такива вълни, това време както е в момента, никой няма да излезе да лови риба, ако не е на турнир. Въпреки вълните, в първия ден от турнира 5 от екипажите се върнаха на брега с пълни живарници. С помощта на оборудването на лодките си бяха успели да намерят най-добрите скривалища на сома край местността Стълпище. Най-голямата уловена риба тежеше 4 кг и 700 грама. Някои бяха хванали по 2 сома, други само по 1. А във втория ден от турнира най-добра слука имаше отборът на организаторите Матч Тим Родан Цанев и Димитър Станчев с улов от 3 риби, като най-голямата тежеше 5 кг и 400 грама. Освен от кльонкането, добрата слука зависи и от стръвта. Залагаме и рибка, и черве, и попово прасе, и пиявица, и дроб. Всичко, което яде сома? Да, абсолютно всичко. Даже имам приятели, които не ядат сом, понеже казват, че сома ядял хора. Местните хора разказват, че понякога сома се нахвърля с такава ярост върху кльонка, че може да захапе ръката на рибаря. Но дали е мит или истина? Факт е обаче, че всички лодки акостираха на брега и екипажите им бяха живи и здрави. И малко изморени. Не слушайте, то с който кльонка, за него е трудно, защото не всеки може, не всеки умее. Трофеен риболов е това. Винаги може да се хване риба 50, 70, 80 кг. Такъмите са подсилени, динамичен риболов е, постоянно си в движение, не се носи кой знае колко много багаж. Хубав риболов, за много хора им е любимият. Интересен е с това, че не виждаш какво отдолу идва и може да бъде и много голямо, може да бъде и такова. Обаче има и големи, има и по 30, и по 40 кг. Ето защо поне един път в годината някой русенски рибар може да се похвали, че е хванал сом с тегло между 50 и 100 кг. По регламент за натрупването на точки участниците се състезаваха само с рибите над 65 см, а маломерните сомове, които не отговарят на изискванията, бяха върнати в реката. Организаторите обещаха до година отново да съберат майсторите на река Дунав тук край Стълпище, за да проверят колко са пораснали сомовете. На състезанието на Жребчево все още се очакваше такава развръзка. И погледите на повечето участници бяха съсредоточени в уредите на бордовете на лодките. Това е сонара, без който всеки тролингист не може. Нали? С него се вижда първо най-важното, нали, релефа на дъното, дълбочини, понеже всяка една риба си има специфични места, където обича да стои. На него се гледат, нали, температура на водата. При промяна на температура на водата рибата отива дали на по-дълбоко или на по-плитко. Нали? При всяка промяна на времето рибата се мести. Отделно от това, всяка една дъга, нали, показва колко е голяма рибата, къде се намира, на каква дълбочина.
По това, нали, всеки тролингист си слага воблер с различно газене, различна дълбочина. Има много различни класове, нали, на сонарите. Те са много евтини до много скъпи. Започват, да кажем, от 200 лева и стигат колкото една гарсониера в крайен квартал. Скъпо, но ценно оборудване. Без сонар тролинга е игра на сляпа баба с рибите. Затова той е толкова важен, колкото и самия двигател на лодката. Във втория ден от състезанието показанията му най-добре разчете Мирослав Цонев. И с подходящ воблер хвана първия за деня мустакат хищник. Безпристрастният кантар на съдийския екип го вкара в челната тройка на претеглените риби. А успехът зареди всички участници с амбиция и оптимизъм. Телефонните разговори в акваторията на язовира станаха оживени. Вчера беше слаб ден за риболова, но една риба като е хванат от единия край 6 кг, до другия край на язовира вече се е чула, че е 16. А най-достоверната информация за резултатите съхраняват съдиите. В двата сектора на състезанието техните лодки записваха всяка уловена риба. Поздравленията им заслужи и един съвсем прохождащ в тролинга риболовец, който на първото си състезание показа и потенциал, и късмет, и желание за победа. Колко време всъщност практикуваш тролинг? От тази година. Тази година? Да. И на състезанието се прояви като един от майсторите и имаш вече штука килограм и 300 в актива. Да. Поведе в класирането сериозни лидери в тролинга, нали, в България. Какво е хвана? На воблер. Кой ти любимия риболов? Аз скоро се запалих. Харесва ли ти хобито? Не е лошо, да. И за почивка, и за спорт става. Николай и Младен Наумови, баща и син, са на състезанието още от първата година на неговото провеждане. Николай като редовен участник, а Младен вече като приемник на тази семейна традиция. Виждат надпреварата повече като необикновен празник, но отчитат факта, че всяка година риболова е различен. Има и по-подходящи сезони, но като се вземе съвкупно всички фактори, добър е сезон. Добре е и времето, и място, всичко е много добре. Малко е топла водата още, не са така активни хищните риби. Сома пък, общо взето, беше цел на всички участници и май много за сега нямат успех всичките, но това е риболова. Ние сме длъжни да правим каквото трябва, пък ще се случва, нали, каквото е рекал Господ. Повече от 300 човека изкараха един уикенд във водите на Жребчево, за да докажат правотата на това твърдение. В спортната им страст няма разминаване между намерения и действия. Искат ли да хванат сом, не чакат на брега. Лодката става техен дом, а сонара, въдиците и воблерите – необходимо обзавеждане. Време за губене продължава. Останете с нас, за да ви покажем как риболовците, практикуващи тролинг, избират воблерите си и какво им струва това. Ако искате да практикувате тролинг, ще ви трябва лодка. Ако искате да научите нещо за тролинга, само интернет не е достатъчен. Пак ще трябва да се качите на борда. И точно за да науча нещо, съм тук с един от нашите приятели, Марко Поло, и искам сега да ви го представя и да видим неговата съкровищница. Марко, здравей! Здравей, Митко! Исках да попитам, това тук какво е? Това е общо взето най-важното нещо, за което трябва човек да има, за да може да практикува тролинг. Това са воблери, изкуствени примамки, които се връзват на края на влакното, най-грубо казано, и на тях се хващат най-големите риби с повече участие. Сега вече ме спечели наистина. Разкажи ми обаче, виждам, че са много. Може ли на практика с един излет да бъдат използвани дори 1/3 от тях? Това са малка част от моите воблери, които просто в момента са ми под ръка. На един излет могат да бъдат използвани от порядъка, да кажем, на 10, 15 до 20 воблера най-много. Но човек трябва да е подготвен в този спорт, защото във всеки един момент язовира се мени,
дълбочината се мени, времето, температура на водата и трябва да имаш подходящия воблер, който ходи на подходяща дълбочина, с подходящата форма и най-вече подходящия цвят, за да можеш да хванеш рибата при повече късмет. И как се ориентираш? Общо взето езитора хвърлям. Сонара много ми помага в това отношение. Показва ми къде е термоклина в водата. Оттам определям и според релефа на дъното някаква дълбочина, на която търся рибата и вече вада съответния воблер, който ходи на тази дълбочина. Оттам нататък е малко късмет да оцелиш цвят, форма и вид игра на воблера. Покажи ми някой от тези воблери, какво прави, как изглежда въобще, как работи той под водата. В определени моменти рибата, хищника предпочита и различни размери. Ето сега един малък пример. Днес печеливш може да е 6 см воблер. Този е внос. В друг ден определено 11 см може да е на линия. Рибата може да иска по-малък или по-голям. Зависи от настроението и общо взето. Цветовете са най-различни също така. Може да иска неутрален цвят, може да иска нещо по-ярко. Преди 2 дни хванах клен на тролинг на чисто розов воблер. Смешно розов воблер. Но реших да го пусна него и имах късмет. На 6-я метър. По-издължените воблери чисто теоретично се харесват повече на бялата риба и малко по-малки воблери. Сома, грубо казано, понякога предпочита по-тумбез воблер с такава форма. Този воблер се води типично сомски. Като размер, като форма. Този обаче, най-грубо казано, също се води сомски воблер. Сома също така обича и такъв тип примамки. По-издължени, някои воблери са двуделни, дава им по-различен начин на игра. Има триделни, които са още по-раздвижени. Това не е ли доста скъпо оборудване? Доста скъпо оборудване, няма спор, но приятелите, които ме познават, знаят много добре, че само воблерите ми струват повече от колата, лодката ми само струва повече от колата ми, само мотора ми струва повече от колата ми, сонара струва почти колкото колата ми. Това е положението. Риболова с лодка безспорно е едно скъпо и на средства, и на време хоби. Но си струва всяка отделена минута, защото удоволствието няма цена. Или поне е такава, която може да бъде прията за изгодна. Понякога трябва да се подходи деликатно и внимателно при обяснението на това вълнуващо хоби, защото тролинга има много подводни камъни и те трябва старателно да се избягват, за да не се получават фамилни корабокрушения. Със сигурност създава много семейни сътресения. Със сигурност не се налага да крием доста пъти цените на двигателите и на лодките от съпругите. В тролинга има 2 съществено различни момента от другите видове риболов. Първият е, че се ловят по-големи риби. Вторият е, че така се хващат наистина големи риби. И щука, и костур, и пастърва, и по 100 килограма сомове дълги близо 2 метра. Но най-приятното от всичко е, че можеш да избягаш от сушата, да опознаеш цял язовир и да се отдадеш на това, което носи само приятни емоции. А тайните на успеха не се споделят с всеки. Колко е важно разузнаването и информацията за този вид риболов? Страшно важна и никога не е точна. Винаги може рибата да е хваната на 10-я метър дълбочина, човека, когато попиташ, ти каже, хванах я на 2-я метър, там е рибата, слагаш воблери за 2-я метър и нищо не хващаш цял ден и той после казва, ти не можеш да ловиш, къде си тръгнал? Тролинг състезанието на жребчево е различен и много специален риболовен събор. За него трябва и подготовка, и познание, и немалка доза късмет. Емоционален и колоритен, той не е запазена територия само за мъже. И дами участват, и то доста успешно. Така че за риболовци е състезанието, без значение от пола и всичко останало. Участието на смели представителки на нежния пол е задължително и се приема за особен вид риболовна благословия. За Звезделина Симеонова тролинга е запленяващо хоби. Другата й същност е облечена в кожени дрехи. На сушата язди мощен мотор. Звезделина е член на рокерски клуб от Сливен, но на състезанието дойде за да подкрепи своя съпруг и да се наслади на риболова. За ден даже хванах една такава щука, доста голяма, миналата година пак. И така, значи като е хубаво времето,
с мотора. Ако мога да дърпам на колесара и лодката отзади, няма проблеми. Мога да се вкарам и съвичка и да се изкарам съвичка. Много ясна идеология споделя с Везделина и това я прави уважаван се екипник и приятел в братството на тролинг риболовците. Живее смело, но спазва 3 простички правила. Чуж мъж, чужда лодка и чуж мотор не се качва. Научи ли се вече коя е рибарската мярка? С така око. С широко отворени очи посрещнаха финала участниците в 4-то национално състезание по риболов на тролинг. След 2 състезателни манша, 15 часа риболов, внушителен кетеринг и бира като за откриване на световното по футбол, най-добрите трябваше да вземат своите престижни награди. Тебе може да си го взимаш и си го караш къщи. 6500 точки, Борислав Бонев и Мирослав Владов. Няма как да си тролингист и да не си тук. Ако не си тук, значи не си тролингист. Рибата ни удари на 3 метра дълбочина. Воблера беше 13 см, цвета беше бледо син. На бавна скорост, около 3,5-4 км. И там се бяха качили рибите да се хранят и до това на този воблер имахме успех. Как успяхте да стигнете до победата? Очаквахте ли я? Как се случи риболова за вас? Просто с много търпение и воля, бих казал. Първи тролинг риболов и късмета на начинаещия. Това е общо взето. В тази тролинг надпревара никой не е побеждавал 2 пъти. Екипажите, класирани в челната тройка до сега, винаги са различни. А това означава, че всеки има шанс да улови трофеен сом и да се класира сред легендите. Стига да е с лодка във водата. А и има нещо още по-важно. То се нарича приятелство и не лежи на дъното на язовира. Никога рибата не е водещото начало. Като се започне от организацията на риболова и всичко останало, рибата е вече приятен придатък, нали, към купона. Във време за губене следва предложение, което ще ви зареди с рибна кулинарна амбиция. Приготвянето на риба с безспорни кулинарни качества е като хващането и с въдица. Изисква се и знания, и умения, но и известна доза експериментиране. Каквото и да се случи, не се притеснявайте, че може да се стигне до провал, особено когато става въпрос за риба. Затова ще ви предложим нещо интересно, което може да се направи направо на брега след поредния успешен риболов. Необходими са ни котлети от риба с дебелина около 1,5 см. Аз съм си избрал сьомга, но подходящи са и шаран, и сом, и бяла риба, магданос, чесън, лимон, грейпфрут, малко бяло вино, сол и черен пипер, също така и малко мазнина за печене. В случая малкото продукти означават и кратко време за готвене, но голямото достоинство на тази рецепта е нейната здравословност. Ще печем върху сач с много малко мазнина. Преди обаче да стане горещо, ще трябва да се приготвя някои неща. Най-напред в дълбок съд ще настържа кората на половин лимон. Към нея ще добавя сока от половин грейпфрут. И тази смес ще овкуся с черен пипер, и малко сол. Сега ще разбъркам и в тази смес ще овкуся за половин час котлетите от рибата. Слагам ги. Така че маринатата да ги покрие изцяло.
Колкото повече време стоят в маринатата, толкова по-вкусни ще станат, но все пак не прекалявайте, защото около вас ще има много гладни хора. Време е да стане напечено. Сега върху тази незалепваща гладко равна чугунена плоча ще сложа съвсем малко мазнина. Не повече от 2-3 супени лъжици. В нея ще добавя 2 скилитки чесън, за да я овкуся. Когато чесънът стане златист цвят, ще го махна, за да не остави горчива жилка. В овкусената с чесън мазнина приготвям котлетите не повече от 5 минути. Разбира се, на полувремето ги обръщам. Почти съм готов. Слагам лист зелена маруля, върху която ще поставя и готовите вече котлети от сьомга с марината от бяло вино и подправки. Внимателно поставям котлетите и не ги отцеждам от соса, защото неговия вкус е изключителен. Резан лимон, малко пресен мърдanoz, какъвто и да е сезона, на какъвто и хранителен режим да сте, това е добър вариант да изпитате истинско кулинарно удоволствие. С какво питие ще предпочетете това ястие? Въпрос на личен избор. Така и в риболова. Всичко е въпрос на избор. Добър апетит! Риболовът и кулинарията са две страни на една монета. Трябва да ги практикуваме редовно, за да сме сигурни, че правим най-доброто за себе си. Ние от предаването "Време за губене" ще продължим да търсим. Да пътуваме към места, където слуката събира въдичарите. И вече бързаме за следващия успешен риболов.